Отборът на ЦСКА 1948 постигна трудна победа с 1-0 над Гранит Владая в среща от А област на Софийска група. Единственият гол в двубоя падна в 84-та минута, когато Калоян Стефанов реализира от дуспа за гостите. Двата тима играха пред около 100 зрители. Домакините бяха равностойни на червените, но в края на първото полувреме пропуснаха да открият резултата в своя полза. В средата на второто полувреме пък двата отбора останаха с по 10 човека след спречкване в центъра на терена. Удар! Спасяване на вратаря на ЦСКА. Това беше центриране в наказателно поле, игра с глава в страни от вратата. Гол! Предпочетоха да разиграят, сбъркаха и сега възможност за отбора на ЦСКА с една бърза контратака да си реши матча. Игра с ръка и дуспа. Игра с ръка, дуспа, сбъркаха. Домакините фатално, особено при това статично положение. Просто трябваше да изцентрират тази топка вместо нарушението. Да видим сега Стефанов. Засилва се, удар и гол. 1-0, Калоян Стефанов открива резултата в последните минути на този матч.